Здравейте, приятели! Днес искам да поговоря с вас как натурално можем да увлажним кожата си вкъщи, без да се налага да си купуваме скъпи кремове и лосиони. Защо, приятели? Причината е много проста. В повечето кремове и лосиони се съдържат опасни химикали, които вместо да помагат на кожата да увлажняват и да я подмладяват, всъщност се състаряват по-бързо и я изсушават. Ако знаете, в нашето тяло се съдържа, в нашата кожа се съдържа колаген. Колагена това представлява... това е мазна тъкан, която е в нашата кожа, и когато ние сме деца, ние имаме много повече колаген, отколкото когато остаряваме. Колагена с времето започва да намалява в нашата кожа и така еластичността на нашата кожа започва да намалява и нашата кожа започва да разстарее, както и всяка една част на нашето тяло. Затова, приятели, ще ви препоръчам няколко неща, които могат да ви помогнат да увлажните кожата си, без да изсушавате вашата кожа. Искам да ви кажа още едно нещо. Когато взимате душ или пък си миете лицето, не дейте да използвате много сапуни и лосиони, които уж оправят кожата, защото всъщност сапуните съдържат много химикали, които изсушават нашата кожа и също всъщност намаляват този колаген в нашата кожа. Така че колкото повече сапун налагате на вашето лице, толкова повече премахвате този колаген, който прави вашата кожа натурално здрава и еластична. Така, първия ми съвет, приятели, е да си купите кокосово масло. В България кокосовото масло е някъде 4-5 лева, не е много скъпо, но на мен, примерно, една опаковка от 500 мг ми върши работа за 6 месеца и не само аз го ползвам, но съпруга ми, детето ми и така нататък. Значи, какво правя, приятели, е всяка сутрин преди работа се мажа с кокосово масло, просто ще ви покажа да видите как започва кожата да блести. Когато си го сложите, имате чувството, че сте сложили една чаша вода върху лицето ви, толкова добре омазнява кожата и кожата се чувства по-еластична и по-здрава. Също така, приятели, ако не можете да намерите кокосово масло, не се притеснявайте. Може да си купите и други натурални масла, които се намират близо до вас. Например, ако нямате кокосово масло или не можете да го намерите, макар че в България във всеки един здравословен магазин вече предлагат кокосово масло, може да си купите просто зехтин. Зехтина също е много добър и за кожата, и за косата. Може, примерно, да си правите маски за кожа, може да си правите маски за коса, понеже аз нямах много време, когато ходих на работа. Просто си го слагах на лицето. Гледайте да не слагате прекалено много голямо количество, защото зехтина е много по-течен, отколкото кокосовото масло. Консистенцията на кокосово масло е много по-добра. То всъщност, когато го слагате, е като крем и не се стича, докато зехтина и другите масла по принцип са по-течни и се стичат. Така че може сутрин или вечер, или само вечер преди да заспите, или когато след като си вземете душ, да си намажете лицето и тялото с зехтин или кокосово масло. Също така ще ви препоръча бадемово масло. В Англия не е много скъпо, струва около 1 паунд, което е 2 лева. Ако може да намерите в България, това ще бъде много хубаво. Ако не може да си намерите, примерно, кокосово масло, бадемово масло, зехтина също е добър. Чувала съм също и за свинската мазь, че е добра да се мажа върху лицето. Тя също помага за увлажняването на кожата. Ако обичате рициново масло, това също е много добро за косата и за кожата, за ногтите. Така че също може да си го наслагвате върху лицето. Не забравяйте, приятели, не слагайте прекалено много грим върху кожата си, защото кожата ви не може да диша. И тези химикали, които се съдържат в гримовете, като фондютеновете и така нататък, те могат да навредят на кожата и на състава на кожата ви. Не си слагайте прекалено много руж, не си слагайте, не си правете прекалено много изкуствени маски, които просто купувате от супермаркетите, защото в тях се съдържат много елементи, които ще разрушат клетките на вашата кожа. Не взимайте прекалено много слънце. Ако сте бремени, не забравяйте, че нашето тяло, особено когато нашия стомах започне да расте, кожата започва да се разпъва и много хора получават стрии по време на бременността.
когато аз бях бременна, приятели, когато бях в последните месеци на бременността си, започнах да се мажа с кокосово масло, мажих стомахчето си с кокосово масло и не получих дори една стрия, така че много ви го препоръчвам, ако сте бременна и не искате да получите стрии, да си слагате кокосово масло или бадемово масло или зехтин, който да увлажнява естествено кожата ви и от тази страна да не получите тъй нежеланите стрии, които остават и след бременността. Също така, приятели, трябва да пиете много голямо количество вода, т.е. нормално 1 литър и половина до 2 литра. Не забравяйте да ядете повече ядки, семена, риба, защото с тях се съдържат много добри мазнини за нашето тяло. Грижете се за себе си, не взимайте прекалено много слънце, защото слънцето също уврежда кожата и изсушава. Т.е. взимайте, но не прекалявайте с него. Бъдете живи, бъдете здрави. Ако ви е харесало това видео, моля, натиснете харесвам. Ако желаете да видите повече клипове от мен, натиснете абонирам се и бъдете част от моя живот и от моите съвети. Чао, чао, приятен ден!